Аре, давай, идеално е тук. Пускай се. Пускай. В фулия такова е. Ръгай здраво с Боба. Между скалите и надолу бухаш. Направихме една снимка. Майстора си, бе, майстор си, бе. Майстора се, бе, давай! Леле, леле. Дай, продължавай надолу. Слез надолу, не бе, снимай бе, няма лошо. Аз снимам в момента. Ай, Жорка, ето и тебе. Продължавай снимаш, дръж го, аз се пускам. Той се снима. Добре. Чай тук да направим така малко, да се види. Не тръгва още, да направим. Да се види в какви чукари се набухахме пак. Помога кълка, че водиш така. Ай, от тук нямаше да скачаш, бе. Едно от там камък има си. Ще го целунеш. Нали, тя да завъртиме така един обратно завой. Значи това е стол Вермонт. Петър прави тук каскари. О, замръзна ми носа. Какво стана, е? Давай газ! Айде! Ай слез надолу и ме чакай там, сега ще дойда. Ида!